Ей! Ей, Hello, fuckers. PG, go back from the bosses. Ей, сега Аре, то тук. след 3 секунди имам камък. Аре, аз убих хилър. Почти. Някой да помогне за хилър, ще да умре. Help! Трябва ми хил, бата. Този вълк. Еми, Вълка, вълка не му пускат да вълка. дойдат до теб. Аре, време. Kill this werewolf, guys. Аре, ще ти Good помогна. job, Аре, Kitty, good job, Kitty. Браво, браво. Стана. Палец назад. Ей, Добре, сега да успях. върнем. Айде. Good job, guys. Ай,